Пасаж номер 57, стихове 1-6. Това, което е в Вселената и на Земята, пречисти Бога от всички недостатъци. И Той е този, който е най-възвишеният, най-могъщият, най-почтеният, непобедимият покорителят, най-добрият законодател, този, който предотвратява покварата, най-добре прави неподкупен. Господството над Вселената и Земята принадлежи само на Него. Той дава живот и отнема живот. Той е този, който е най-компетентен над всичко. Той е първият, последният, този, чието съществуване може да бъде известно чрез видими неща, както и чрез невидими неща, и Той е този, който знае всичко най-добре. Той е този, който формира Вселената и Земята на 6 етапа и установи господство на най-великия трон. Този, който знае какво прониква в Земята и какво излиза от нея, какво слиза от Вселената и какво се изкачва към нея. И където и да си, то е с теб. И Бог е този, който вижда най-добре какво правите. Господството над Вселената и Земята принадлежи само на Него, и всички въпроси се връщат само към Бога. Той кара нощта да влезе в деня и Той кара деня да влезе в нощта. Той е този, който най-добре познава същността на сърцата. Пасаж номер 13, стихове 2-4. Бог е този, който издигна Вселената без колони, както виждате, след това установи своето господство над най-великия трон, създаде Слънцето и Луната в такива характеристики, така че създанията да могат да се възползват всичките текат до края на предварително определен срок. Той урежда въпроса, обяснява подробно ята, така че да сте сигурни в деня, че ще срещнете своя Господ. И Той е този, който разпространи земята и постави в нея здраво разположени планини и реки. И Той направи 2 половинки от всички плодове там. Той кара нощта да покрива деня. Наистина има доказателства, знаци в това за хора, които мислят. И Той е този, който е образувал съседни континенти, градини от лози, посеви, разцет, и ние предпочитаме някои от тях пред някои други в техните плодове, миризма, вкус. Наистина, в това има доказателства, знаци за хора, които използват разума си. Пасаж номер 51, стихове 47, -48, -49, -50, -51, и Вселената, изградихме го здраво. Наистина, ние сме тези, които разширяваме капацитета на Вселената. И Земята, ние сме, които го разпръснахме. Колко чудесно подготвяме условията, в които всичко може да се образува и расте. И създадохме 2 половинки от всички неща, за да можете да помислите, помните. Така че, бягайте при Бога. Наистина, аз съм изрично предупреждение от Него за вас. И не правете друго божество заедно с Бога. Наистина, аз съм изрично предупреждение от Него за вас.